А, работи запис. Здравейте, вие гледате или слушате непознатия подкаст с мен, Петко Кралев. А, можете да ни гледате и да ни слушате в YouTube, Spotify, Apple Podcast, Google Podcast и, и някакви други странни подкаст платформи, които не знам, но ни има навсякъде. Преди да продължим с разговора, трябва много важно да ви кажа да не забравяте да се абонирате за всички тия канали, в които ни следите. А сега ви представям един гост, с който се опитвам да се разбера от началото на лятото. По-рано май е беше. По-рано. От пролетта мисля, че беше дали. Да, Цветослав, Цонев, Здравейте, Цурро. здравейте. Хилел, хилел. Много ми е приятно, че си тук. Да, тукър. аз не мога да повярвам, че съм тук в момента, защото с тебе сме в кореспонденция, примерно от март месец. Нещо такова, да. И ти да имаш търпението, да просто да не му отсвириш, да кажеш, брат, аз няма да се занимавам да те чакам тук, какво правиш? Ами аз го гледам от тая гледна точка. Ако бях на твое място, най-вероятно комуникацията ще да протече по същия начин. Така че няма как да се разсърдя. Освен това, трябваше миналата седмица да се разберем за понеделник. Да. Аз заправих. Ама аз ти отговори в... Ти а... си ми писал в неделя, да. аз ти отговори в сряда. Да. <сълт> така че... Всичко е точно. Няма значение. Тук, тук, тук сме. сме. Тук ще се говорим. Е Дългоочакван да разговор. Uh, няма какво да ви представям Цуро, с какво се занимава. Всички... Ако искаш, може да разкажа аз. Добре, айде, да разкажи ти. Ми не знам. И... Кое? Кое ами е, защото тук е вашия човек в офиса не знаеше кой съм аз, да. може би трябва да се представя. Аз казах просто, че приличам на графа, да. обаче тя каза, че не приличам много на графа. Ами тя, нали, разказа и за Искрен Пецов да историята, <laughs> да. така че ти по-скоро в нейното okay. полезрение си в категорията може Искрен Пецов. Може би, да. Но на по-голямата част от нашите слушатели и зрители не си в тази категория, те може би не знаят кой е Искрен Пецов. <рък> не знам, той има силни въртие. <рък> Добре. Okay. А, да, аз съм Цветослав или Цуро, правя интернет съдържание и а, изразявам мнението си от както съм на 13, сега съм на 25 и не съм спрал и така, сега просто мрънкам за неща, които ме тревожат и намирам за страни. Добре, айде тогава да започнем от 13 годишен. Предполагам, че този разговор си го водил, но все пак... А... Може да излъжа този път нещо. Да, може да, да. измислиш. <сът> да. Няма значение. Аз почнах от Германия. Примерно, да. Аз така обяснявам, че, България, че да. в седми, клас съм почнал да тренирам, примерно, танци и някакви такива неща. Нищо общо с реалността. Това но... Боб Дилан го е правил. Така, така че, е... да някакво да се прави интересно по интервюта и го лъжа у хората. И сега, все едно, ако, го, ако аз го правя, о, то е... Той е много зле. Той е голям глупак. Само разправя глупа си и лъжа хората. Боб Дюлан го прави. Ей, бах ти, е, тук, човек. и, ми... искрен пец, ако го прави също, не, искрен... може да няма да го помисля. Прем... Къде да ще отиде? Пак. На къде ще отиде в... Мале той е гений или мале... Според мен ще отиде в той е гений. Така е. Да. Мисъл той ще е такъв, от той купира Боб Диван. Да. <laughs> Добре, Германия, след това България на 13. Пеша дойдох. Пеша. Да. С раница, предполагам. Не сплатнена чанта, на която има. Горки надпис. Не, огромна чанта. И идваш тук и намираш камера на земята. Аз се появих на тази земя като терминатора, брат. Бях гол. И просто вървях. И открих една камера. И така, Викам край, това е моята мисия. Предочити ми у нея червените тикът на Терминатора и да. беше YouTube upload видео и така се И почна. И така почна. Кое е първото видео? Ами всъщност, а, първото видео, което заснех беше на телефона на сестра ми един флипфон, mm -hmm. там в трейлера на Мисъл го има, където а, а, той имаше камерика и аз снимах специални малки глупости за нея, докато тя не си гледаше телефона и снимах примерно как дивана, понеже дивана нали има, където двете възглавници да. се пипат да. и имаш тук едно пространство. Да. И аз не знам какво правих, обаче успях да се набутам там и изглеждаше едно дивана ма яде. И бях така ааа, и после се хвърлих гащите и викам така ааа, изплюни гащите так му. И това нещо, сестра ми Виктория, го показваш на приятелките си после ги тряше, естествено. Да. <laughs> Обаче, цена тогава е започнало това. С изяждането от дивана. Да, но да. то е било не в интернет, просто е било за забавата на сестра. Да. И оттам нататък ти е харесало да се снимаш, да си правиш глупости пред камера. Ми по-късно едно момче, Дамян се казва, той ми показа някакви ютубери, и аз бях на село, и на село имах точно достатъчно краден интернет, за да гледам малко клипчета. И супер много се зарибих на това нещо, особено защото аз до към седми клас нямах достъп до, до компютър толкова много и само бях навънка. И да, някъде към, към седми клас открих се едно ютуб и интернета и някакви скетчове. А, и... какво е това? Е, нещо, то е с перука и съправи, съправи се едно, говори с майка си и някакви такива неща. И, и да, и първите неща бяха на английски, после се отказах от това и почнах на български. Всъщност, аз чакай, само да. последно, защото не обичам да приказвам за миналото, но а, трябва да направя шаулаут на момчетата, които в 8-ми клас, в, в гимназията, от моя клас, ми казаха защо не ги правя на български? И, и просто им беше странно да го правя на английски. И аз съм аз такъв, Ми, да, чая наистина да правя на български. И едно видео там, как да бъдеш нинджа боец или нещо такова. И то беше първото, <coughs> първото нещо, което направих на български. И беше много по-смешно от нещата, които се mm -hmm. опитвах да бъда на английски, защото аз просто не, не знам техния хумор. Yeah. То беше български хумор, само че. Преведено на английски. Да, защото от, от 13 години. Материално, момче. като гледаш YouTube, то това е на 13. си бил коя година? 2010. Да, тогава нямаше много българско съдържание в YouTube. Еми, имаше примерно 4 човека, където да, се качваха, но да. те също май качваха на английски или рядко на български. Да. Да. Масовото беше на английски. Аз. Точно тогава, седми-осми клас, почнах да гледам Рей Уилям Джонсън, примерно. Да, че беше... да, аз ги теглех на телефона да. и ги гледах. Това нещо да. беше направо... ти Аз за първ път видях тогава, че има предаване, защото неговото да, си беше предаване. Да, да с а... преходи, с идея, с сценарии, с да. камера, с микрофон. В интернет. Да. И тогава ми гръмна главата и нали оттам нататък вече почнах да гледам и други хора, които правят неща в YouTube. И съответно в един момент от а, моето следене на нещата видях, че има и българи, които правят. И видях, че има и един цуро. Кога прави. е бил това? Еми, да ти кажа... Не, не, да не, не мога да ти кажа конкретно, но... Те 14. Ми нещо такова, да. Там някъде. Не мога да си спомня точно с кое конкретно видео но си спомням, че видях, хареса ми и си казах е, яко има българин, който прави съдържание, което на мен ми е смешно и ме кефи, защото е помислено малко. Защото пък тогава, ако не да се лъжа, беше и момента, в който беше станало много модерно Ирала влогването. Сега да, отивам на да, пазара. Да, сега имаш, отивам да, да си да, изчистя черното така. под ногтите, да. Айде, лате с мен. Това чистене на черното е спонсорирано от... Да. И, и... това съдържание е много ме дразнеше. Аз обичах съдържание, което все пак има някаква идея в него. Не uh -huh. просто, айде, сега с камерата ще ви заведа. Да ми видите ауспуха на колата, примерно. Не знам. Искаш ли само да те да попитам, какво според тебе прави Рей Уилям Джонсън в момента? Той прави много тъпо съдържание в момента. В момента? Да. Що? Ами... Ти знаеш ли какво прави? А, да, той е в ТикТок, мисля, че... И той шот... прави абсолютно същото нещо, което правеше едно време. И сега е много по-успешно и му коства много по-малко, Защо защото по прави време? 15 секунди клипчета, брат. Просто стои такъв... Према, лав, лав и лафи същите неща, просто са същите видеа. А -а -а. И не мога повярвам, че с едно... С... Завъртяхме са... О, направихме пълен кръг, пълен да. Пълен кръг, да. Пълен кръг от това, където Рей Джонсън Джонсон правеше нещо. И по-късно той стил умря и сено едно... Сега снимаме влогове. Той е краткото съдържание, но... като цяло умрява в YouTube, защото неговите бяха по 3 минути. Да, нещо да. такова. И сега се върнахме да. пак на там. Да. И той пак е навърха, брат. И това е за мен, 10 години по-късно, да. пак да можеш да, да го правиш. Така да, че аз явно не съм го виждал напоследък, защото последно, като го гледах преди примерно година, правеше някакви много странни неща. Визуално не ми беше интересно по никакъв начин. Или може би съм надраснал това съдържание, но си спомням, че нещо ми беше оф. Цяло. Да, има малко да. такова, ама той може би, по-скоро и, и той не е, не е бил сигурен и не се е наместил спрямо това, което да. трябва да прави. Но сега той просто ми е смешно, като си помисля, той преди като е правил това нещо, да. сега като го прави, и е такъв, сега това не се очаква от мен, аз това го правя 10 години. Еми, трябва, може би, ти да направиш фул И пак да си да, пак в да в С... Да, да. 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 Добре, а ти, твоя формат, той се е изменял до степен през годините. В смисъл бяха скетчове. Да. А, сега е по-скоро седиш пред камерата и рантваш за неща, които да. те притесняват или са ти на ума, или просто те дразнят. А, това с порастването ли идва тази смяна? Или Просто е, бе, днеска не ми се прави скетч, че седна да говоря глупости просто. Ами, по-скоро с порастването, просто. Ам, аз не вярвам в това, където ако си открил някаква формула, това е формулата ти до края на живота. И единствената причина да. все още да гледат някакви хора и да го намират за интересно според мен, е, че аз се изменям и правя каквото си искам. Спокойно. А, да, че, че просто Фот ми скимне. И ако продължавах да правя същото едва манави, което се е гледало от 2015 година. Едва манави. Ха. <laughs> сега ще, и в смисъл до сега, ще е много Странно и ня... просто ощущаш да е out of date да. и също форматите се променят спрямо това, къде се намирам географски, ага. защото ако се намирам в родния ми дом, където примерно имам няколко стаи свободни това ще, това ще ми позволи да отида някъде в другата стая, снимам някакъв скетч, после се връщам и така нататък. Ако съм в ам, тая квартира, тавана, където бях в да. определено време от студентството си, където почна говоренето пред камерата, аз да. там нямам много къде да ходя. Също имам се квартиранти, които обикалят наляво-надясно и те ме слушат и на мен ми е гадно и съм такъв огън, по-бързо да го кажа, за да може да се приключи това нещо. И го говоря с там, приключваме го това. Сега се чувствам доста добре и свободно, защото е, живея с приятелката ми в собствена квартира. Не я деля с секвартиранти, и не деля и туалетната с аквартиранти. Да. И някакси много по-свободно е човек. Все имаш студио, само че нямаш студио. Да, Но да. Ти си вкъщи. Да, да, ама аз това нещо съм искал през цялото да. време. И ам, да, и сега точно, може би, защото е по-свободно, мога да правя и от време на време някакъв скетч, да вкарам да. в видеото, но и да си говоря там, каквото си искам да разпъна някакъв зелен екран, да правя ам, някакъв гринскрин. И да, много силно вярвам в това да. то не е да плуваш по течението, да плуваш срещу течението, обаче може би да се хващаш за някакъв камък ага. от време на време, който така ти харесва, да да не се отдавиш. И промяната е сигурно най-важното нещо от това да, да твориш. И аз не слушам артисти, които правят една и съща музика от 20 години. Да, Аз, всички слушат хора, дето се изменят, човек. Да. И а, ако... на теб не ти харесва нещо, което той прави 2010-та, ако той продължава да прави музика и да се променя, има голям шанс ти да се върнеш към него 10 години по-късно и да си такъв ха, ами сега ми харесва пак. Да. Сещаш ли са този тайни темпа? Да. Така. Той... За мое отчудване <къхъм> е правил саундтрека на двете офури. А, не, това с... е Лабиринт, не е Тайни темпа. Добре, тай... да. е Тайни темпа и също... то е? Не, Тайни темпа беше на нещо друго, но Добре, както, и както и да е. На да, Euphoria, Лабиринт е направил, Лабиринта, да, лабиринт. да, правеше. Което е много странно, брат, смисъл ти правеше някакъв дъпстеп, и аз си мислех, че това нещо е останало в, в миналото, нали, обаче той продължава да твори, продължава да. Да се да преоткрива себе си и това какво може да направи. И отново ви попада при мен, и аз съм а, много як самотаря? По същия начин точно покрай афория, защото там имаше една песен на Лабиринт, към мен. И беше да, някакво да. дъп степ, теб турбохит. Обръщам се към боя, защото той най-вероятно е въртял по радията. Ага. Турбохит и аз друго не знам от този човек. Но знам, че той правеше такива радиохитове, тупца лупца. <tip> да. да. И точно по Креофория, саундтрака трака му ми хареса, чета, гледам, а, ма това е твоя пичага. <tip> и също сега го прослушах пак, защото той има и албум от 2019, който е мега добър, според мен. Да. Така че да, да се развива един артист е готино. И готиното е, че виждаш, примерно, аз така го наблюдавам в себе си, когато следя. Някой творец дълго време, той пораства или Ти се също изменя, порастваш. но аз също пораствам и се изменям. Да. Аз, когато съм почнал да гледам някакви неща, съм бил на 16, да. сега съм на 26. Да. Нали? И през цялото това време толкова са се променили моите виждания, моето мнение за нещата, и заедно с това се е променил, пък и този конкретен творец-артист. И просто нещата си вървят ръка за ръка много добре. Да. Ти усещаш ли, че твоята публика е пораснала покрай тебе? С тебе? Но... Защото в крайна сметка ти, правейки го от 13 години. Аз съм като дядо, като батен човек. Но в същото време ми е странно, че има деца, които нямат нищо общо с, с, темите, които говоря и пак го намират за интересно и за смешно. В смисъл, а, защото в YouTube, когато станеш известен с нещо, Имаш много м, съблазнителната идея да продължаваш да правиш същото нещо. Mm -hmm. И ако си станал известен с това, че правиш клипове за училище, о, ми те да са кефят за отговоря за училище. Yeah. Трябва, нали, да, да правя едни и същи неща 10 години. И само че ти си примерно на 26, брат, yeah. или на 25, някакво, ти си на 30, брат. Вие отдавна не си в училище, не може а да ще ви кажа не мале, мога... класната, каква беше да. как... цуро вече на, на 30-тия си рожден ден. А... Помни най... ли, географията. Да. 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 Най-кринч часовете... А... Буквално, да. ама не, и, и това нещо е, е ужасно, защото хората си мислят, а, а ще им дам каквото те искат. Хората не знаят какво искат. Ти самия не знаеш какво те искат. И трябва да дадеш това, което на теб ти се струва правилно. И те ще се преценят. Те могат да кажат а то с днеска мадразни, unsubscribe. Да. И това за мен е напълно нормално. Защото аз съм следвал някакви хора в Инстаграм или съм слушал музиката и просто изведнъж правят са Те правят нещо и съм такъв ми нещо не го усещам, брат. Ще се върна. Аз знам, че ще се върна пак след време. Да. И... Но сега не е момент. Да, и това е напълно естествено. Абсолютно. Не трябва да, хората да се притесняват. О, ти са ми феновете. Да. Трябва да, да ги държа. С... Хората си отиват, връщат се. Са... Идват други. Да, чуват такива неща. Новият тип съдържание. Случват се такива да. неща. Аз също съм го забелязал и в себе си. Са... Още не мога да говоря за себе си като контент креатор, защото това ми е 15-ти епизод на подкаста. Но като потребител, на мен също много често ми се е случвало. Това са не мекефи. Обаче пък след някакво време почва някакъв нов тип съдържание, който много ме кефи. Uh -huh. Следя какво правят хората, ама примерно сега не го гледам само защото по принцип а, артиста ми харесва. И съм такъв, не аз трябва да го гледам, ще напълня yeah. да, да. да гледам <laughs> това видео, <laughs> да. колкото и да е да. тъпо. Или да слушам тази песен. А, и да, точно това е, че различният тип съдържание и това, което ти смяташ, че... Тоест не ти смяташ, че... На теб ти харесва да правиш според мен, привлича по... как да кажа? По-истински привлича, отколкото това да се напълж да правиш определен тип съдържание, да, защото да. то отговаря на определен тип хора. Освен да. това, другото, което е, много ми е кринч възрастните хора, които правят съдържание за деца. В интернет. Ами... А, приказваме обаче за тези бебешките клипове или Не, за... не за бебешките клипове. Те са си за бебешките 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 се Да, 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 клипове, да, да си YouTube Kids? Да, да. Нека, да. Там си те има си аниматор. Да. си аниматори. Да. Говоря за нормалния YouTube, където yeah, yeah. има 40-годишни хора, yeah. на които публиката има на 12. Yeah. Това ми е супер странно. Ами не знам как да ти го кажа, но в, в... в крайна сметка това, което е mm -hmm. Не знам, може би те си мислят за това, е, че малките деца са най-голямата покупателна сила. Да. И те, като почнат да мрънкат, че искат е, чашата на ЦУРО, майка им ще, в крайна сметка, ще отиде и да. ще вземе тая чаша. И те за, е, за това го правят, но пак стигаме до това, че това не е дългосрочно, това нещо не е да изразиш а, това какво мислиш, да си изразиш. М позицията да, вижданията. позицията, да, да, гледа за нещо. Това е просто. Аз виждам, че тук има пари, ще стоят mm -hmm. колкото ми дава тая да крава, ще я милквам, и после ще си ходя. И затова винаги има. А, просто няма как нагоре да постоянно да yeah. върви, брат. Yeah. Това ще пикне и ще слезна Когато те с деца станат на 11 да да слушат мъртва бой, примерно, и са някакви такива, о, аз се кефя вече на наркотици и да. на някакви такива. Защото това на 11 става горе-долу. Еми не, просто всеки е съюшел Криско, бе, всеки да. е съюшел криско, да. е криско. Да, така е, се. Да, а, добре, в такъв случай, защото ти каза сега за покупателното и така нататък, ти като правиш видео, понеже се занимаваш с реклама. А, Да. Да. Това си го казва и в твоя канал. Не издаваме някаква хипертайна, че Цуро е бил корпоративна не, не, беше с пак се, пак се обличаха хората с... Но, но си се занимавал с реклама. Да, Използваш ли тия знания за да си развиваш канала или просто си включиш камерата и си такъв брат? Много е тъпо, еди кое не, но съм си взел доста м уроци. се полукал от това нещо, от работата с тези хора и просто те ми помогнаха да разбера как се спазва график за нещо, как музата не идва е така, откъде ли ще ми дойде? Не, mm -hmm. просто сядаш ще го пишеш това нещо. Как ам Просто някакъв пример ще ти дам с това, че искам да кажем, че искам да, да рекламирам с едно Instagram профила yeah. си. И вместо да съм, О, човек, имам Instagram профил е ли си, какво, нали, може да отидете да го последвате, което. Ам, ако го казваш, във всяко видео, примерно, или просто не знам, има някаква негативна част, когато си ютубър и се спамиш линковете. Да. А, но, като има нещо, примерно, този конкурс, който беше с Кристо, <рък> кой, който бях, се едно, дал на някакви хора мои фотошопните снимки да му слагат да. На, на някакви сгради. И просто казвах на хората, пращайте ми ги по инстаграм. Те нямат избор, освен да ти влезат в инстаграма, ако искат да участват. Да, но аз не ги карам нали, да последват естествено. Това а, ще бъде по-малко от ако почнем да им спаме. О, да, да, давайте, давайте, давайте. Но за мен нещата трябва да се случват естествено mm -hmm. и ако аз насиля някой по какъвто и да е било начин да свърши нещо, било то да цъкне към банка, било то да му последва в някакви мрежи. Това значи, че той човек не го е направил от себе си и той ще се откаже от решението си скоро. Да. Да, да аз нямам спомен да съм цъкал subscribe на нещо, когато съдържанието не ми е харесало. Просто. Много ясно. Аз ще отворя канала, защото сега ще говорим и за него. А... да скриеш това. Кое? А, лентата. Това е отстрани, да. Чакай, това се крие? Да. Гледай, ужас. Да, ще направи е така, чакай. А? Не, добре, а? добре, добре. Много no, найс. Nice. Ще а... ти кажа subscribe, ама <laughs> ти си тряш профил. Не, личен ми профил е абониран. <laughs> а, между другото, обаче не те следвам в Instagram, сега като разкажеш за Instagram. Спокойно. Си спокойно. Но това е, защото не съм участвал в конкурса. Спокойно. Тоест, ти си един манипулатор. Да, аз манипулирам хората с да. супер много Аз съм... Виж ми, тук, е ако си? си наклоня малко главата, тук излизат е да. и ни вени и тя, е за вендета. в смисъл, аз искам да отмъстя на хората. Аз съм някакъв злодей. Ти си филма да, Вейн, вендета. Да. Да. да много е тъпо, когато двамата отпиват в един и същи момент. Да. Защото става една тъпо. Какво мислиш, че постоянно трябва се говорили, да се говори Аз мога да, имам драматична пауза. Може. И да гледаш камерата да. или някъде. Аз забравя, че мога да гледаме тази камера, човек. Може? Аз... Може. да гледаш Ами да, ама някакво за комедиен ефект така да се обърна към камерата. Или може ти да, се да да гледаш тази, се обърнеш... тази е зад гърба. <laughs> ти да се обърнеш, ако аз кажа нещо тъпо и, зим. и да зумне. това е, Да. А... Така, да ти манипулираш хората, това го установихме. Да. Добре, а да си поговорим малко за рекламата, преди да минем към канала. А, колко. Как стигна всъщност до това да работиш в рекламата? Хареса ли ти? И спомняш ли си нещо, без да казваш, Марка, но нещо много тъпо, което ти се е налагало да правиш? Ами. Чакай, тя е от първия въпрос. Как стигна да, до това да се стигна? занимаваш с реклама? Ами... Ти си работил в рекламна агенция? Да, рекламната Като агенция копирайтер в. Копирайтер или. Да. да. Рекламната агенция, в която работих, тя тъкмо започваше или. Тя се беше сформирала преди това, но все прохождаше и се търсеше хора, които да работят там. Да. И понеже... Само да питам, това е рекламната агенция в която има един румен, който няма коса, али Не е тя. Не е тя, добре. Защото ако беше тя, щеше да е втория човек, който ми е на гости, който е от тази агенция. Защо го разпознаваш така, румен, който няма коса? Защото познавам много хора, които се казват румен и той конкретно няма коса. Аха. Да. Всички останали имат. Всън. Да. макар, че... Румени коса. Макар, че пък един от другите руменовци, които познавам, започва да няма коса. Така че там като оплешивеят... О, тотално... ще трябва, ще трябва <същ> им да им измислиш прекора. Да. А, да, и създателите на тая агенция бяха м млади и изли излизаха от рекламни агенции, mm -hmm. в които са забелязали някакви неща и все едно се искали да да се набрят собствен екип и да работят, да. да вземат положителните неща, да се опитат да махнат а, негативните неща. И те си търсеха копирайтери от Twitter, примерно. Някакви, да. да, просто хора, които виждат, че пишат готино в Twitter и се допитват до тях, ако имат интерес, отговарят. Мен ми писаха, защото съм гледал в YouTube, че говоря някакви неща. И а, това беше много хубава, защото създаваше една атмосфера на... Ой, ние не знаем какво правим, обаче <laughs> ще се научим, да. но това беше от страна на копирайтерите. Хората, които бяха над нас, които са основателите, те, те имат много добра представа какво правят и те ти дават задачите и ти помагат ти да разбереш как да я свършиш. Което беше много полезно. И аз научих супер много неща там за две години нещо, където работех. И после какво ме пита? Питахте, имало ли нещо тъпо от гледна точка на копи или кампания? А, е, да, която... да, естествено. Да. Ама а, то си е част от, от, работата и пак идва нещо, имаш полезно нещо, защото то е работа, която трябва да свършиш, да. не е нещо, което можеш да си избереш. О, аз няма да пиша за си какво, няма да пиша за Едис, какво. А, писал съм за Магнези, писал съм за да. И това са неща, които М... ти трябва да поручиш, за да разбереш, да. за да можеш да пишеш нещо за това. Така че пак ти се стимулира да потърсиш нещо в Google, което по принцип няма да ти е интересно, и че ще живееш в някакъв балон, а, писал съм за стволови клетки за запазване на стволови клетки. Това е все едно... М запазват се тези неща, дока, когато бебето се роди или нещо такова имаше и по-късно те се замразяват, държат се 15 години примерно и по-късно могат, те могат да се използват да лекуват м тежки болести да. при, при хората. И... Това нещо, къде ще го разбера аз, ако не трябва да напиша някаква да. статия. Той <laughs> за... е се отворил от кръгозора. Да, да, да. Това е готино. И. Но. Също има малко негативна страна, защото ако правиш 10 такива неща за един ден или... Седем такива неща за един ден, става една каша, където а, окей, добре, магнезия го са. Да пишем за стволови клетки, а, окей, после също свърша. И си гледаш всъщност списъка с нещата и си казваш, боже, аз боли се ли работя? Ами не само това, да. защото <laughs> примерно ще има и... Памперси. Да. Примерно. Да. да минерална вода, някакви yeah. такива. Памперси. Между другото, само, в, просто в метка, супер много ме дразни и го правя и аз не се казват памперси, това е марката, те са пелени. Да, да. А в България супер много ползваме марка за нарицателно и като видя на някоя книжаница да пише Xerox, Такъв браво! А, имате от се? тази марка. Копирна машина! Е, да, еми. Да. Е, копирна машина. Да, да, да. правят копирни машини. Така е. Да. Но... И другото, което е ксерокопие. Което е. Това вече е. Евол... Еволюцията да, на езика. Да. А, това, за мен е много впечатляващо, колко мога, може да се установи една марка, mm -hmm. че да. да хората да я е, считат за, да е, да да. за единственото нещо. Да, аз не знаех, че аспирин е марка. Да. Yes. <laughs> да, и той не е знаел. Да. А, те са просто. Ние сме измислили името. Продуктът е такъв, обаче да. ти и затова всички останали, които правят продукт, че има нещо общо малко да. с, с името, но. Да. да. Добре. А, в крайна сметка, с теб, като водихме тази дълга комуникация, ти каза, че искаш да дойдеш към септември. Са, между другото, октомври в момента, нали? Да не се. Е да. Но каза, че искаш да дойдеш към септември, защото започваш нещо ново и искаш да говориш за него. Така да. че ние, Бая, си поговорихме за други неща. Сега ще говорим. Да. Извинявам се. Сега ще говорим за новото нещо. Това е поредицата ти видео есета, да. която се казва Мисъл. Да. Вече трейлера е в канала ти. Може да го видите. Няма да го пускаме сега по време на видеото. А, ще сложи ми линк и всякакви такива неща. Ами, аз мога само да, да подхвана, че исках да дойда специално тук, защото до сега имах грешната представа, че когато гостувам на нещо, на радио или на подкаст или където и да било, че е много приятно за хората да си, а да си говоря някакви глупости с, mm -hmm. с отсрещния човек. Че е, нали, много даунтвърт и той е един от нас. Да. Обаче, в крайна сметка, аз като гледам интервю на, на музиканти или на Режисьори, на сценаристи, на който иде, аз не се интересувам от това, какво са си готвили. Аз искам да разбера нещо, което е за продукта, който си създал. Да, да ми дадеш вътрешна информация. Mm -hmm. Затова от сега нататък, сега при тебе започва това, Пред, бих казал, нека изчакаме преди да дойда, за да имам за какво да говоря, Точно а не така. да бъде аз идвам, ами да, човек, правя клипчета, да. да. Що се казвам Цветослав, ми не знам. Дядо ми се казва Цонио, затова съм Цонев. А -а. Да, много интересно. И а, оценявам, че ти го забави това нещо и изчака толкова време, за да може да говорим за нещо, дето има смисъл. А -а. И някой би се интересувал от това нещо повече от това. Аз... Какво мисля за Рий Уилям Джонсън, примерно. Макар, че и това е важно. За и мен беше важно. Това беше важно. Е да, аз гледам да. нещата на последния начин. Да. Точно какво си говорихме по-рано. Аз искам да правя съдържанието, което на мен ми е приятно. Да. Съответно, аз мятам през цялото време, че ти, когато дойдеш, на мен ще ми е приятно да си говорим. Но и за мен е важно на теб да ти е приятно. Тоест, ти ако ми кажеш искам до септември, да. ще дойдеш септември, щом тогава okay. ти е окей. Okay. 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 Да. Да. Така че моята гледна точка е, стига да ти е комфортно и да сме окей. Okay. Може и декември да дойдеш. С коледните ще. Да. А а колед. Ако искаш, може да дойдеш декември, да декември пак, е пак. Да, Няма проблем. Да. Добре, дай да си говорим за мисъл сега. Това е ново нещо, което ти правиш. Там. Разкажи ми за него. Как се зароди идеята, предполагам тя е. Назад във времето. Много отдавна, това... човек. Някъде между Германия и България, да. предполагам. <laughs> да, като бях да. На, на една граница там и с тях и се замислих. Просто това е. Начин по който мога да изразя себе си на малко по-сериозно ниво, защото с, с времето аз не съм същия човек, който може да стои толкова. Просто не стоя в час, както съм стоял преди и да ми хрумват глупости. Ако имам глупости, аз ще ги кажа на приятелката ми mm -hmm. или ще ги кажа на някакви приятели, ще си кажа шегите тя на тях. И... Um, в момента, като се случват някакви неща, си мисля за тях и ако не ги изразя себе си, а се преструвам, че о, само ми е забавно, това ще е лъжа към хората и ще, ще води до това все по-рядко да се качват забавни неща, защото аз все по-рядко си мисля забавни неща. Mm -hmm. И. Uh, в същото време, обаче, трябваше да се подходи по um, внимателен начин, защото това не е съдържание, което хората са свикнали да очакват от мен. Да da очакват е смисъл 10 години да гледаш някой и той изведнъж <та> отива <нат> и от <нат> от е прави uh, съвсем различно нещо.

Да, трябва да се, трябваше да се подходи много внимателно и това беше причината да го кача чак сега, защото този епизод беше готов в февруари месец. Mm -hmm. Или, не, февруари месец го написах. Да кажем, средата на март беше готов. А... Сега, в момента, по време на записа. Е само първия епизод, качен. А, не, даже не е качен. Той е само да. теорет. за първи епизод, да. да. А, и проблема ми беше как да го комуникирам това нещо на хората. Защото отначало си мислех, о, да, аз съм каткания уест човек. Аз само качвам го нещото и те пфф, да. откачват. Обаче, това не е правилно. Трябва да имаш. Ам... Като предпоставка да. да подложиш на хората да им създадеш. М... Очакване. Ами и комфорт. По по да, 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 да създадеш обстановка, която на тях да им е по-лесно да, да го приемат това нещо. Mm -hmm. Не, аз правя смешни видеа и изведнъж пускам албум за сучуци. Uh, Откъде идва това нещо? Защо го правя? Няма... И аз... О, да, аз съм толкова интересен. Аз няма да кажа защо го правя. Но причина... Все едно, по-добре е да направя... М някакъв вид съдържание, което да обясни на хората по интересен начин, защо ще се случи този албум, какво искам да направя с него, защо... М Пея за салами, или да. за каквото и да е, защото този трейлер, който е, да. той не а, съ... на да. самата поредица. Той не съществуваше. Него го направих. След епизода, а, след този трейлер, и си мислех: ако кача е това видео, после кача е този трейлер, и после пусна епизода, това няма ли да усъкати поредицата, защото не е очаквана. Някакси, да, да. Ми, да, просто да, не ще, си подготвя. Просто си. представи, си пускаш да. това нещо. Кво е това, брат? Да. Кой си защо да. ти? Правиш, нали, защо? Ти праеш. То не ми говориш от хора. Да, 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 да. А, та, това са две минути, но много добре представят, според мен, представят това, защо изобщо го правят това нещо. И го забелязвам в други, така, артисти, че ако. Не го направиш това нещо на хората им идва от м гръм от ясно небе да. и, и те не, не го възприемат по правилния начин. Mm -hmm. Защото ако кажем, че а, аз ей сега изведнъж в Инстаграм пускам един пост и в него продавам гоблени. Какво значи, това? <laughs> аз от кога продавам гоблени, от кога шия гоблени? Ако обаче го представиш това нещо предварително да. с някакъв трейлър или с каквото и да било, да, ще, да го обясниш защо правиш нещо. Да. Та, това беше много важно и трябваше да се измисли и затова се забави толкова много. Забави се също, защото а, си мислех, че ако го пусна лятото, те не е много бърг период за това нещо. Да, малко заспало е преди. Да. А, и той е той стои готов. Аз просто трябваше да имам търпението. Аз бях забравил за този епизод, между другото, че съм направил, но а, той се стоеше готов. Та, трябва да имаш търпението, когато създадеш нещо, да изчакаш всички неща да се наредят, да озрее, да, озрее, да имаш прав... наистина това, което искаш да се случи, преди да го пуснеш. Не, ми готово е, давай. Да. Това не работи. И също, Uh, сега забелязвам и почвам да го взимам по-насериозно това, където ти каза нещо за, за рекламата, че дали. Ти помага, дали да, ти помага да. с съдържанието. В момента това, което използвам от рекламата и което съм забелязал от други интервюта е, че ти решаваш колко uh, дълъг живот ще има нещото, което ти правиш. Uh -huh. Така че ако аз пусна е това видео, което 30 минути съм го монтирал, което е било 12 часа суров материал, което е било а, 2 месеца монтиране, ако аз реша да го пусна само с едно стори в Инстаграм и, това, и това ще му бъде живота. Ако аз един месец след като е качен, го пусна пак или а, кача някакъв кратък нещо или да, ако може да го гледате пак или ако не сте го видяли, еди си какво. Трябва да цениш труда, който си вложил в нещо и да, да не се срамуваш да го показваш. М -м -м. Това го. Освен ако не е нещо срамно. Да, освен ако не е нещо срамно. Да. Но мисъл, това може би е срамно за, за някакви хора. Може би да. Но. Това го слушах в едно интервю на Тайлър, където той говореше как М в момента хората ги е срам за нещо, което са се трудили с месеци, да го рекламират просто ами да, ще го пусна един път и, и, това му е стане, да. и това му е достатъчно. А ти през цялото време си се вълнувал и си имал някакви тревоги за него и си се трудил супер много и изведнъж, когато трябва да го представиш с едно не знам, а, ти и аз да направим бродвей спектакъл, една година да го планираме, една година е, хореография, неща, и накрая да пуснем един пост в Инстаграм, да не принтираме плакати, да. Да, не, да не кажем на приятелите си и това нещо. И да мине премиерата и после си окей, да ми премиераме, да си, но беше шайко. Да. Това не е правилно. после Radio Silence. Да. Та... Особено в момента, когато всичко е за 15 минути, да. за 10 минути, Ам, трябва да да си забиваш копието и да кажеш, тук е моето място. Нали? И съм тук да остана. Да, тук да. съм, съм да остана поне някакво време, да. преди да продължа към следващото mm -hmm. нещо. Ам, та, това е нещо, което научих наскоро. Това с предпоставката... Също го научих наскоро и не знам, харесва ми да не ми е комфортно mm -hmm. и да, да, всъщност с тези видеа се почувствах сякаш ми е прекалено комфортно в момента. Аз свикнах да ги монтирам, свикнах да, да, не знам, да говоря смешки и почнах да се чувствам сякаш, знам, сякаш говоря едни и същи неща, защото в 10 години ги разправям и съм такъв, това, това казах ли го сега? <laughs> имам, ли, имам ли съм я тая шега вече или не? И сякаш по този начин от е, отварям нова страница, която те първа ще почна да, да, да. пиша неща вътре. И това пак не значи, че а, съм приключил Долу с формател, да, да с, с смешките. Аз все още имам неща, които искам да разнищвам и това са журналистика. Просто виждаш как от това, ако скролнеш по надолу, а, да кажем че виж как се как с, с синтезират в едно в една тема. Ако почнеш по назаде, ако отидеш по назаде, ще видиш как а, примерно имаме е това как да спечелим сърцето на любимата, което са е, някакви скетчове, yeah. а, студентството ми изпи живота, пак някакви скетчове, така нататък, whatever. Скетчове. И като съм мърдаш, да, тук все едно в, няма смисъл, ти нормален ли си, такива някакви клипове. Това са ам, 12 малки скетча, които съм събрал под обща тема, които вървят и от време на време ги, yeah. ги казвам. Колкото по-нагоре отиваш по-наскоро. Отиваш, виждаш как всичките се обединяват в едно и също нещо. И това може би е започнало тук с нещата, които развалиха света. Да. Да, всъщност наистина но там почна този формат, който е малко тип: Да, е, тук имаш. На PewDiePie ми напомняше. Да, да, може би. Не знам, аз на PewDiePie има. Аз не мога да разбера форматите, брат. Защото да, ето... правя едно видео и съм такъв а, интересен формат, това е яко. И после прави. Три месеца гейминг. И аз съм да. такъв брат, кога се, да? Book Reviews. А, И. Да, виждаш как виждам нещо и го разнищвам доста повече, отколкото преди съм правил. Това с детските играчки, което да, аз от години гледам някакви глупави детски играчки, да. не разбирам защо са създадени. И трябва да седна, да се фокусирам, да а, изгледам някакви <laughs> шаноклипове в YouTube с детски играчки, дето ги рекламират някакви възрастни хора, за да разбера какво стои за това. Това с готварските клипове, това с, с а, бизнеса, всичките тези неща са мисли, които съм имал, не толкова сериозни, защото пак yeah. нали, поглеждам ги от забавния, до забавната страна. Но. Mm. Тоест, ако трябва да го разделим началото на мисъл, нали, до тук съдържанието ти е било мисли, които си имал, спрямо да. неща, с които се сблъскваш на ежедневна база. Да. Нали, и те са си много конкретно посочени в самото заглавие. Книги, бизнес, детски играчки да. и така нататък. Тоест, това са конкретни неща. А мисъл. Uh, отваря пак неща, които си си мислил, но... Ами, <сък> да а, да, а, да Но в, на едно по-абстрактно, по-друго, по-общо ниво. Ами, <съкъм> ако цъкнеш на който и да е клип, ще видиш как камерата стои стационарна и се случва нещо като театър. Пред да. Това. Ако цъкнеш трейлъра или което и да е нещо, няма Ше... нужда да го цъкаш, но... но няма да. Към, да. Ще видиш как а, това са... Това е монтаж от кадри. Да. Монтаж от кадри, който е по кино, отколкото влог. Да. И виж как, а, на последното послание задържам всички кадри с, с без лицето ми, последния кадър е това с лицето да. ми, където е най-важното послание. И това са а, неща, които аз съм учил, аз гледам. Филми и. Брат, аз това нещо го живея. Да. И не мога да се преструвам, че не ги знам тези неща, когато правя само клипове, където говоря за а, смешки. Да. И просто исках да го покажа това нещо на хората, да, да видя дали те биха имали интерес към това нещо. Ага. Защото, освен това, аз, откакто имам камера, снимам такива. Малки неща. Снимам примерно през прозореца, защото има буря. Снимам ам, малки части от живота, които не съм знаел къде да вкарам. Да. И в момента това супер много ме освобождава, когато има такава, такъв формат. Защото цъкаш а, трейлър или цъкаш което и ще видиш кадър, който съм снимал от 2012-та, си пазя, просто сега е момента да го вкарам, защото да. е като документален филм, в който си снимал неща, не знаеш къде ще влязат, къде ще паснат най-добре. И те просто... Да, ми е мястото. Та... Вътре има архивно съдържание, което баща ми пробутва от а, 8 години, примерно. Зами толкова шоу с касети, да. човек, моля ти за... Човек, някакви гигабайти, 60 гигабайта такива а, от VHS кас, касети и е такъв, ти може да ги ползваш. Аз не знам за какво да ги ползвам. И сега това видео, където на трейлера един мъж ходи в водата, това е чучо ми, който влиза да се гмурка. И аз докато го монтирах на епизода го има също. А, казвам там нещо, че се гмуркам и просто видях как се кътва човек, защото се чудех какво да вкарам. Такъв търся някакви неща, търся нямам нищо, което да пасва. И видях той как се потапя и стои там няколко секунди <laughs> и се казва, толкова добре пасва на цялото нещо. Да. Та, ам, искам да, да изразя по, сериозната страна mm -hmm. и способностите си, които все съм съм криел, да. защото не, тях просто няма как да ги покажеш в влог, брат. Да. Те са, едното е целта да бъде забавно, другото е целта да го направиш интересно. И, да, и кино, смисъл има да. кино елемент. Определено. То си личи, че е правено с много повече замисъл, старание да. за да изглежда по определен начин. А, въпреки, че а, и двете неща ще монтират ужасно. В смисъл, и нещата. Те смешните неща не могат да опиша колко... Затова ли излизат през 14 години? Горе да, да. Но... А, не мога да ти опиша, човек, колко е трудно да вземеш решението, къде да спира тъпата песен. И кога да се случи къта, защото той е кът... Ем, хората го забелязват. Аз със сигурност го забелязвам в чужди клипове, където стоят и гледат камерата и продължават няколко секунди, които могат да бъдат изрязани. Не е задължително нали, да, да го правиш ADHD и да. такова, постоянно да се случват неща, но... Не знаеш да монтираш бра. Те, те два фрейма там не трябва да съществуват. И това пак аз съм го, съм го научил с тези години, където го правя. Първите клипове ги монтирах на баща ми на телефона, където ги снимах с тях, с един Nokia N95. И там, ако го цъкнеш, естествено, монтажа е с такъв. Да, <посяха> да, Цялото е един дълъг, много дълъг процес, който аз съм готов да... да, да работя по него да. и да... да се изменя. И да покажеш какво си научил до тук, за всичките тия години. Да, не, не искам да... Просто ми е толкова гадно човек, като гледам някакви хора, които са, са били иновативни в това, което правят и... С... просто са правили нещо различно и изведнъж откриват някаква формула, която им върши работа и хората пласкат на тая формула, обаче те ще пласкат определен българ. Да, няма нали? да пласкат до края. Да, не може, да. Няма да стоят с тебе до края. И, и даже не е въпрос на това ам, хората да ти пласкат. Защото в крайна сметка, ако го правиш с целта ти да се чувстваш по-добре и да изразиш тързанията, които имаш наистина, е различно от това, нали? А хората ми пляскат. Та... Открива се една формула и ти свикваш с нея, и ти става много комфортно, и о, да, те маканят по участия, те, хората, ще си купят моята тетрадка, ще си купят тези си какво, и това, тая формула работи. Заклеям се, брат, не мога ти не мога да ги предупредя тези хора, че тази формула спира да работи. Тя не е математическа формула, тя е някакъв лайфхак, който е до време. И... да, това е общо. След. Да. Аз само искам да допълня, пример, да кажем, ситуация, аз съм родител, детето ми гледа някакъв ютубър, който обаче прави съдържание за деца вече 25 години и той е вече е на 48. Да, има три да. развода, да, а, да. жилищен кредит, колата му се е щупила и така нататък. И този човек има тетрадки. И детето ми ми казва, тате, купи ми тетрадка на... Пешо, да, на Байставри. Няма да му купя тетрадка на Ставри. Колко ти да. Колко ти да ти. Да, ще отида при Байставър и ще му купя. тетрадки по дяволите за деца. Но. Тук идва. Цено. Тук идва проблема, че. Той е човек вместо да говори за разводите си и за щупената си кола и за тези неща, или просто да се откаже. Да. защото вече м, не му се занимава. То ги оставя тия неща. Да. Хората се интересуват от това, което на тебе ти е на душата, Уху. в крайна сметка. И си личи. Хората личи в интернет се, човек. Не, са... не са... Не мога да кажа, че хората в интернет се са тъпи. Да. Но... но масово хората разбират кога ги лъжеш. За съдържанието, Та, което правиш. Защото то не може да, не може да ги лъжеш дълго. Да. Те усещат и дори да е такова по естествен начин хората се отпадат. Това пак е свързано с... Ми да, аз знам, че той има лъжи, той не е искрен с мене. Mm -hmm. Затова м -м -м, когато някакви хора правят скандални видеа с е, е, и те стават известни видеата, е защото той за първи път от години е искрен с да. хората. И казва: Виж, какво, ситуацията ми е следната. Аз не се преструвам за камерата, както по принцип се правя. И. Ам, обаче, ако видиш, да, че това нещо работи, почваш да го считаш като формула и си казваш: А, окей, ами, аз ще, ще правя скандали тогава. <съкък> всеки седмица или. Да. Всеки месец, което пак го прави. Скучно. Да. Mm -hmm. Не мога да. Не мога да давам съвети на хора, които е, искат постоянно да бъдат в. Трендинга. И... В тренинга и... да. да. И, а, трябва. Всичко това нещо е свързано с егото, с това колко си готов ти да, да се изменяш и да не живееш в този. Спотлайт. Да. Защото аз не мога... Брат, имало е пет пъти примерно, или шест пъти през годините, в които аз съм си казал, ми това ми беше кариерата, брат, да. мисъл вече никой не го бърка за мене. И пра, аз продължавам да... Въпреки това, нали, продължавам да си правя нещо, което ме интересува и хората са, а, е, цуру, какво става, брат? Да. И това не е защото аз правя клипове за география или правя едни а Това е защото аз си правя каквото ме интересува човек и някой ма намразва <сълът> след някакво две години ще е такъв, а, давай, чай, аз бях забрал за някой. Да. Според мен, нали, като си говорим за имане и нямане на формула, според мен формула има и тя да не ползваш формула. Да. А, но, <сълът> но, това е много рисково. Със сигурност. И човек, аз още в началото на разговора ни там, когато почна за музиката, си говорихме малко. И аз имам много добър пример. с Хет, нали, се слушал? Да. Така. На Radiohead Хет първият албум, нали, го знаеш? Там. Не, не, Крип. А, да, Крип. Крип, албум, да. Та. Първият албум е успешен по един начин. И те решават, че са някаква поп група, така, нали? А, поп, не знам, и е. Но там 90-те. И. По-късно тези момчета правят друг албум, който е The Bands, който е... също ги вдига много нагоре. И хората свикват с това нещо и казват, окей, не очакваме е такава музика. И има, има един документален филм за тях, казва се Meeting People is Easy. И там взимат интервю на Том Йорк и той говори за това нещо, как Uh, когато си музикант и хората почват да ти дават пари или си артист, че почват да ти купуват от свободата. Да. И това ти да, да можеш да експериментираш Защото с много гранча. Те искат, те искат същото теб, нещо. Да. да. И при тях се случва това нещо. Те са на втория сълбум. И почват да им дават пари, почват да ги канят по участие, почват да правят е, едно, прите едно и също нещо. Това ще е много добре, това ще е много добре, това ще е много добре. И те почват да отказват участие отчастие, нали, осъзнават това нещо, mm -hmm. отдръпват се и правят ОК-компютър, OK който е нищо общо с това предишното. После правят... А... Не, всъщност, мисля, че беше на ОК-компютър, OK следващия, който беше Кидей, а... mm -hmm. който няма нищо общо с предните, няма никакъв рок, правят, там са просто някакви звуци електронни. Та... Когато осъзнаеш това нещо и алчността ти и не го виждаш като две доларчета в очите ти, кариерата си, но ти не се превръщаш в някакъв долар. А това нещо ти помага да навигираш и да си задържиш кариерата, защото а колко артиста са започнали 2000 година, все още правят музика, все още правят концерти, които са били на върха на кариерата си човек в 2000-та година. Ти може да имаш най-добрия, най-големия най хит на света, брат. Може да си Gangnam Style, брат. Mm -hmm. И Ген... този сай брат, аз знам, че след Gangnam Style е получил някаква зверска депресия. Почнал е да а... пие много и да се опитва да гони успеха на същата песен. Да. И мисля, че в момента прави някакви неща. Но просто не се въвличай в това да, нещо е най-важното най нещо, което трябва да наследваш. По същия начин трябва гледаш и добрите коментари, и лошите коментари. за това специално в радиокаст не трим коментари, не сме ги да. махнали, не сме ги ограничили и така нататък. Защото в крайна сметка трябва да знаем цялостната нагласа. Да. А хората, които са в интернет с идеята да ти направят да ни е лош, няма <laughs> да ти направят да ни е лош, ако да. не им позволиш. Да, да, да. А, кога можем да видим първи епизод на Мисъл? Сега, ние записваме на 13 октомври. Предполагам, че в следващата седмица ще излезе епизода. Ами, епизода на. Той е епизод на Мисъл. Първия mm -hmm. и всички останали. Защото първия сезон е 6 епизода. Аз мисля да излезе след година. So, той ще се излиза по а, там в Patreon, но а, на този канал ще се качвам такива забавни видеа, но искам преди да го пусна да е общо достъпен да му се насладят, първо хората, които наистина не искат да го гледат. И това не става дума за пари, брат, просто а, защото той епизода е с едно 7 лева. Да. Което 7 лева а, на, на 2-3 месеца за да гледаш нещо, не, не мисля, че е много. През останалото време аз а, качвам неща, които не са. са които са безплатни. Та. Ам... Не искам хората кои, да го гледат по същия начин, по който гледат изплискахме легена или mm -hmm. просто това не са неща, които целят да бъдат в трендинг, които целят да м, гледаш докато си седнал на пролетната или не, не знам, някакви такива неща, които са между другото. Аз там съм си играл да кътвам на правилното място, да оставям правилните паузи, да има послание, което yeah. ако го гледаш по същия начин, както в останалите неща, няма да го откриеш. И ще се стори странно и, ам, и не е въпрос на това дали аз се чувствам удовлетворен, защото ти си го разбрал, или никакви такива неща. То не е ди, брат. Но едно е да направиш премиера на филм в киносалон и определен брой хора от тях а, да дойдат, да си платят билета, да седнат и да стоят там в киносалон. Друго е да пуснеш филма в YouTube, както е този филм, и хората такива а, окей, добре, аз скип малко. Тук ми стана скучно. Тук ми стана скучно. Та... Тоест искаш старанието, което си вложил... Да го направиш, след това от другата страна да има старание то да се види. Искам, да, но а, искам да предразположа хората, които искат да го гледат това нещо наистина, а не да го пускам в кюпа с останалите mm -hmm. неща. Защото година и половина вече се чувствам сякаш аз. ...сипвам в един огромен така, казан. казан. То не е казан, а просто точна трава, ...в която всеки ден се качват супер много глупости... ...и аз просто храня тая, тая трава, ...и аз свърнам с моята кофа от време на време някакви неща. И за кого го правя това нещо? А, не искам моя труд, който е повече от... Нали, честно казано, а, е повече от а, нещо, което е снимано за, за 6 минути, как ядеш нещо и го повръщаш после. А, и. Мисля, ако искаш да, да знам, да си представиш картината, ти ще отидеш и ще вземеш някакво студио, ще го направиш като галерия, няма да я сложиш на центъра на Витушка, където минават всички хора е така. Да. Та, м не знам, просто не, не е свързано с някаква претенциозност или с нещо такова, просто не виждах друг начин, по който това нещо да съществува, да е общо достъпно поне за сега и да се възприеме по правилния начин. И аз нямам проблем с това. В смисъл, аз ти пратих епизода, епизода да. е гледан от 300-400 човека. Да. Аз нямам проблем с това. Защото са 300-400 човека лето ще стоят и ще седнат, ще го изгледат. Не са всичките пичове, лето ще скипнат видеото. Uh -huh. Което пак то си е твой избор, брат. А, все едно дали. Кефилите на те ликефи, ти се дали да скипнеш, аз съм направил, какво съм направил. Не е дип, брат. Не е дип, но. Трябва да знаеш как да, да си представиш работата. Mm -hmm. Това е нещо, което научих последно време и. Го взимам по-насериозно. Това е много хубаво, защото пък аз от своя гледна точка мога да кажа, че на мен епизода много ми хареса. А, нали, получих линк, гледах го и. Този формат на мен ми е липсвал в българското интернет пространство. Точно е найде кино, защото не е 100% Не, не е 100% филм. кино, да. То е това интернет съдържание, което си направил с елементи на кино, които му отиват страшно много и му предават динамика и, и малко повече сериозност и... Бе, много е готино. Ти си го казвам, ти го абсолютно честно, честно, не ти се мази, мазня. А, сега, Кажи на нашите зрители и слушатели, е на тая камера, да. как да гледат видеото? Ами, видеото е в patreon.com на клона черта ЦУР, с ТС Уро. Ще го изпишем на екрана. Да. А, видеото е там. Има една такса от 3,50 евро, и 50, която е... Еднократна ли е или е месечен абонамент? То пише, че е месечен абонамент, но не, защото аз не публикувам съдържание, което е таксувано всеки месец. Mm -hmm. То аз а, като публикувам нещо и си избирам дали. Там в Patreon, си избираш дали yeah. хората да платят за това нещо. И аз като публикувам снимки, като публикувам неща, които не искам да бъдат таксувани, го махам. Но като... Единственото нещо е за епизода. Т.е. Едно... за този епизод, който е публикуван. На 1 октомври там, а, той ще бъде таксуван от хората в края на месеца. Mm -hmm. Ако ноем, ноември месец съм качвал само а, снимки и не съм публикувал епизод, който да таксува хората, той няма да yes. вземе никакви пари. Okay. Та, да, а, може би гледайте първо трейлера, гледайте. Трейлера на самия епизод и преценете дали би, бихте искали да гледате такова нещо. Не дейте, бърка се едно, че ам, това значи много повече от а, съдържанието, че там ще качвам дейли влогове или нещо такова. Това просто е някакъв страничен канал се едно, където мога да изразя това мнение за сега. Добре, много ти благодаря ти дойде тук да си говорим. И с благодаря не ми беше за Беше изключително за приятно. Най-накрая, 6 месеца зор, но дойде. С коледни шапки следващия път. Следващия път но дали ще е за тази коледа или за другата коледа. Нека до другата коледа да още не има подкаст, пък да. ще дойдеш, да? Супер. А, желая успех на мисъл. Първо, защото според мен е смислено съдържание, което си заслужава да се види и да се прави. Желая ти успех с всичко друго, с което се занимаваш. Защото ти ми каза, че с 100 неща. Така че стига да не са незаконни. Не, Ти са, не, не са. Си пожелавам успех. И казахме за Patreon. Сега кажи отново къде да те последват хората с мрежи. YouTube, ба, ба, ба. кажи си каквото искаш. Ами, Може би най-лесно може е тук в, в YouTube, като го намерите, Цуру или Цветослав Цонев, където напишете. А, има Instagram. Instagram -а ми е Къде е мусаката? А, в Facebook едва ли. Се ползва, така че... Ама и там го има, там пак се казвам. Аз се казвам Цветослав Цунев, така че има шанс да ме намерите и така. А... В ТикТок се пиша за едно клипче само. Но не едно клипче. А... Та това е. Това са ми линковете. Ако ви интересува нещо, ще ги намерите. Ако ви интересува нещо, ще ги намерите. Това въжи и за Радиокаст. Да, това последвайте. YouTube, Радиокаст, Spotify, Радиокаст, Apple Podcast, Google Podcast. Имаме и социални Всички мрежи. Устанали. Имаме и социални мрежи. Фейсбук, Instagram Още нямаме TikTok, но скоро ще имаме. Така че следвайте ни навсякъде, защото освен Цуро, идват и други готини хора при нас. Благодаря ти отново, че беше тук. Найс. Nice. Чао. да се Надявам се. you <laughs>